Ей, не трябваше да пия аз толкова много. Как ще се прибирам сега вътре? Тая жена пак ще ми прави проблеми. Ама, мечка страх, мен нема е страх. Ще пляса. О, много хубаво ми стана, тая жена в спалната я няма. Господ знае, Кимбир къде замина да си търси белята, да си легна поне, че да не разбере, че съм пиян. Нашия се прибирал, аз цял ден змаям да чистя, да готвя, да пера. Сега ще видиш ти. Ко става тук, ма? Колко хубаво сънувах се в кръчмата, Господ ме пращаш и там? Аз нали съм Господ Седжан? Ама, аз тебе не те сънувах, ма. Ти нещо си объркала, нещо. Къде чуваш, бе? Искам да отивам да купувам малко хляб, ма. Искаш да купуваш хляб, а? Я падне на змията. Бас сега не намери, ма. Нали тая игра и преди играхме? Не ми се обяснявай, бе, лягай на земята бързо и дигай краката горе. Майко. А сега пак отивай да купуваш хляб.